Добър ден, вие сте събраната емисия новини на военния телевизионен канал. Ето и по-важното до този час. Парламентът гласува сделката за F-16. Вашингтон твърди, че е свалил ирански дрон, Техеран отрича. Парламентът гласува днес сделката за F-16. В началото на заседанието лидерите на БСП и Воля поискаха в пленарната зала да бъдат извикани премиерът Борисов и президентът Радев. Последва и предложение на левицата за отлагане на сделката за 6 месеца, което мнозинството в парламента отхвърли. До гласуване на решението в пленарната зала се стигна, след като Министерски съвет и ресорните комисии дадоха зелена светлина на сделката. Нека да не подценяваме труда на всички военни и цивилни експерти, на всички хора, които са били ангажирани в преговорите. Не мисля, че един подобен преговорен процес е много лесен. В крайна сметка, придобиването на каквото и да е сложно въоръжение и по-скоро бойна платформа, винаги отнема много време. Най-малкото, включително в проектите, изготвени от екипа 2016 година, изрично се казва, че разхода по придобиване на самолета, първоначалния разход, е между 30 и 50% от жизнения цикъл. И от допълнителните разходи. Никой не го е крил това нещо. Той го пише още от 2016 година. Внимавайте, аз и друг път съм ви го казвал. Когато критикувате нас, в случая ви критикувате правителство, критикувате онези хора, целият екип, които са работили. Това са същите хора, с които вие ще работите някога, когато дойдете на власт. Аз имам доверие на тях, както имах, между другото, доверие на тогава генерал Радев. Той на мене лично ми казва, съжалявам, че го няма. Днес ще го питам даже, кой е най-добрият самолет. Ние тук спор нямаме. Ние сега ратифицираме 4 закона. Ние сме го избрали всички ние. F-16 и са го казали същите тези хора, които ги поздравявам. Това са експертите, това са нашите генерали, по тях офицери, инженерно-технически кадри, които са казали да, това е пакет и той ни стига за сега. Тук ние с вас няма какво да спорим. И аз няма да отида натам. Ние сме политици. Ние трябва да гледаме правилно ли се движат нещата. Да, рамки, ако сме успели да направим, дали ги спазваме. И вие като позиция добре посочите някои недостатъци. Парламентарната група на Движение за права и свободи в подкрепа на предложения проект на закон за ратификация на 4-те международни договора, обединяващи доставката на цялостния пакет, самолети, оборудване за мисиите, средства за наземно обслужване, въоръжение, средства за обучение на летателен и инженерно-технически състав. Цената няма да стане по-малка. Цената на самолета, коя? На този самолет, точно така. Ще ви дам пример. Вероятно, вие сте фенове на един от другите самолети. Без значение дали е европейски. Факт е, че цената от 2016 година, която имахме за този другия самолет, и сега, и цената за поддръжката се увеличи. Пазара в света е такъв. Вие ще ми кажете, че не е верно, без да се занимавали с тази работа. Много ви моля, господин Гечев, уважавам ви, но не изказвате се по теми, които не сте в час. Истината е, че цената, валидността на тази оферта по 4-те договора е 3, 4 и 5 по различните договори в септември. След което конюнктурата в света е такава, че цената няма да стане по-ниска. 2 милиарда лева за F-16 е сериозно фискално усилие, но добрата новина е, че можем да си го позволим, без да нарушаваме законодателството си, нито правилата на Европейския съюз. Това заяви в парламента финансовият министър Владислав Горанов. 2 милиарда еднократно и на куп е сериозно фискално усилие, но добрата новина е, че можем да си го позволим без да нарушаваме нито нашето законодателство, нито правилата на Европейския съюз. Ако говорим за правилата на Европейския съюз и изпадна в технологични обяснения, ще обърна внимание на това, че разсрочената доставка, т.е. доставката на самолетите във времето, ще превърне сегашния касов разход, който ще извършим на куп, разход на начислена основа в годините, в които се доставят машините. Депутатите ратифицираха договора за покупка на F-16, гласуваха 124, против 83, а 3 се въздържаха. Подробности очаквайте в вечерната ни емисия новини.
До година доходите ще бъдат повишени с още 10%, а причината – добрите икономически показатели на страната. Това обяви министър-председателят Бойко Борисов, който присъства на военноморското учение БРИС 2019. Премиерът обяви новината от катер на военноморските сили. Колкото повече правиме, толкова повече искат повече, искат да ли гледат новата лодка, искаме и пак хора. Гледат нови самолети, искаме сухопътните сили, искаме нова сухопътна машина. Същото време, полицаи, пожарникари, медицински, медицински, викат, искаме и доходите. Тази година съм планирал 10% всички договори пак да ги дигаме. Вече икономиката тегли на практика. Това... Да, да. Мой за това не е правен. Може да е. Нов инцидент в Персийския залив. Американската армия съобщи, че е свалил ирански военен дрон край Ормузкия проток, след като апаратът заплашил американски плавателен съд. Иран опроверга твърденията и заяви, че не разполага с информация да е загубила безпилотен самолет. Американският президент Доналд Тръмп съобщи новината за сваления ирански дрон по време на събитие в Белия дом. Държавният глава посочи, че безпилотната машина е била на по-малко от 1000 метра от десантният кораб USS Boxer, който предприел защитни действия. Тръмп определи инцидента като поредната провокация от страна на Иран. Припомня, че в края на юни иранската армия свали американски безпилотен самолет пак край Ормузкия проток, което за малко да разпали растящото от месеци напрежение до директен военен конфликт между Съединените щати и Иран. Последният инцидент става по-малко ден, след като властите в Техеран съобщиха, че са задържали танкер с 12 души на борда, който се опитал да внесе незаконно гориво в залива, без да обяви под какъв национален флаг е плавал кораба. Според Съединените щати, Иран умишлено се опитва да саботира ключовите за търговията на суров петрол морски пътища чрез действия срещу търговски кораби в Персийския залив. Техеран обаче категорично отхвърля обвиненията, независимо от че американската армия разпространи доказателства за твърдение си, че бомбените нападения през месец май срещу 4 търговски плавателни съдове са дел на иранската армия. В опит да гарантира свободата на корабоплаването в Персийския залив, Съединените щати подеха мащабна инициатива за създаването на международни морски сили, които да патрулират в региона. Хеликоптер «Газела» от състава на сръбските военновъздушни сили се разби по време на тренировачен полет в четвъртък вечерта. При инцидента двамата членове на екипажа са получили леки наранявания, но животът им извън опасност, съобщих от Министерството на отбраната в Белград. Авиокатастрофата се е случила на около 200 км южно от сръбската столица в полето край село Рутевац в община Алексинац. По време на тренировачен полет при опит за кацане извън летището е аварирал хеликоптер «Газела» XO-42 от състава на 98-ма бригада на военно-въздушните сили и противовъздушната отбрана на Република Сърбия, се казва в съобщението на Министерството на отбраната в Белград. Причините за инцидента все още се изясняват. Военната машина е със сериозни повреди, но за щастие и двамата пилоти са се измъкнали почти невредими, поясниха от военното ведомство. Многоцелевите хеликоптери «Газела» са на въоръжение в сръбската армия повече от 40 години. Те са наследство от югославските въоръжени сили, а от десетилетия различни техни модификации, както и редица военни самолети, се произвеждат по френски лиценз в самолетостроителната фабрика край босненския град Мостар. Мотивът за умишления палеж в анимационно студио в западния японски град Киото, при който загинаха най-малко 33 души, е отмъщение. Това съобщиха властите, след като основният заподозрян е заявил, че студиото е откраднало негова идея за произведение. Жителите на японския град Киото, където се разиграе една от най-тежките трагедии в страната, все още не могат да повярват на случилото се. Според медиите, това е най-голямото масово убийство в Япония за последните 20 години, след това в Токио през 2001 година, когато пак след умишлен палеж загинаха 44 души. Властите за сега отказват да съобщят самоличността на заподозрения подпалвач, за който се знае само, че е на 41 години. Следователите по случая предполагат, че нападението е било планирано отдавна, но все още се въздържат от окончателното си заключение. При умишления пожар пострадаха и голям брой хора, като най-малко 10 души от предите в болница остават в критично състояние. Междувременно десетки фенове на една от най-старите японски студия за анимационни филми създадоха импровизиран мемориал, където положиха цветя в памет на жертвите. Не пропускайте и централната ни емисия новини в 18:30. Сега останете с Стефан Цанков и спортните новини.